Здравейте, днес съм решил да ви покажа всичките ми книги. Сега ще ги извадя. Така, ето ги. Искам да кажа, че те са и оттам горе. Бюрото ми. Ето тук бяха. Аз имам още много, вижте. Чакайте. Как да ви покажа? Ето тук имам доста книги, обаче вие не ги виждате много. Не са ми само това са ми дебелите книги. Една по една. Ще ви ги казвам. Сой Луна. Колекцията. Така, аз имам много виканки. Така. Приказки на народите. Книгата на наследниците 1. Книгата на наследниците 2. Който знае дневниците на вампира. Приказките на Рандо Силек. Алиса в страната на чудесата и Алиса в огледалния свят. Меч Пух. Приключенията на Лукчо. Вълшебникът от Оз. На Астрид Линдгрен. Мили мой Мио. На Астрид Линдгрен Кач в Америка. На Астрид Линдгрен Емил от Льона Берия. На Астрид Линдгрен Пипи дългото чорапче. Пътиланско царство. Наследниците. Детективите с машина на времето. СОС животни в беда. Пак детективи с машината на времето. Български народни приказки. Ето там е много стара, тя дори на майка ми. Когато е стала на една, сега майка ми е на 38. Български народни приказки. Том Сойер и заклинанието на Мао. Чао!